Здравейте хора, днес съм на морето. Първият ми влог с морето. И сега съм тук до басейна. Ако не знаете името на хотела, Престиж ТВ. Залазте. Ако си имате приятели, да им кажете тук да идват. Намира се в град Приморско, близо до Бургас и за Созопол. Ако там сте на почивка, можете да дойдете. Ако ме питате, нали, каква е тази музика, това просто тук правят детска дискотека. Сега ще започват. Аз тук ще седа, защото аз не съм дете. Аз съм на 8 юли. И така, сега ще влезем в рецепцията и чакайте. И така хора, в рецепцията съм. И тук ни чакат дивани. Много хубави дивани. Колони, стълби нагоре. И разбира се, всеки хотел, асансьор. Така, тук е рецепцията. И сега ни чака легендарните врати, които се отварят. И тук няма какво да ви показвам. Да ви кажа, сега ще ви запозная с едни мои приятели, много близки приятели. Това е Ноел. И това е Дари, моята кака. И може да правя повече влогове, защото аз съм много отдавна тук и забравих за вас. Така се случва с всеки ютубър, някой да забравя за своя ютуб канал. Мисля, че е с нормален живот, но аз реших вас много ми липсвахте хора и Сяна много ми липсваше. Тя ми е съученичка, ако не знаете. Тя е абонирана за мен. Ако не сте абонирани, се абонирайте и сложете лайк на това видео. И натиснете камбанката. И сега минаваме на детската площадка. Много е обширна, преди беше много грозна. Тук са ни цветята. От това имахме една шега с приятелите ми. От това правим норофен с тюпен, нещо е такова подобно. Много е яко. Изкупухме едни кремчета и вътре с кисело нещо. Много беше яко, много беше вкусно. Така, сега отиваме на бара, където останалата част от моите приятели. Ето хора, това е Баро, това е Миро и Аника. И тук вече краси бармана. Имаше един, просто сега го няма. Просто може да се е прибрал при кучето му. Сега влизаме в рая на светите. Кухнята. Тук има много хора, като виждате. Храна има много обширна. И така, сега минах и говорих с шефа на хотела. Аз не се мъжа на шефката на хотела. Той е много добър човек. И сега, че е много лошо, но сърцето му е много добро. Нали знаете, че на един ден не се е влизал в морето? И тогава имаше имен ден. Той се казва Илиан. И тогава се влизаше в морето и ние му подарихме. Нали знаете, че преди имало едни цигари пури. И ние му подарихме пура. Той много се зарадва. Помня много хубавото лице, много виждало. Съветвам ви тук да идвате. Много е хубаво, много е обширно, много внимание, много деца, ако сте дете, да разбира се. И сега може малко още да поговорим, защото може да се прибирам сега в апартамента. Може в другото видео да ви направя такова влогмас, румтур по моята стая и по
Да, по моето стайл. Много е яка, много е обширна. И така, хора, пак сме тук. Тук вече няма никой, празно е. Всички са на пара. И може тук вече да е спокойно. Няма никой жива душа. А отвън за поток е лято. Много е яко, като е лято и като си тук, много е. Съветвам ви да идете тук. Тук е почти Сидни 2. Най-якия хотел с басейни, малък, среден, голям и аниматори. Тук има много весели аниматори и довиждане.